Добре дошли в съветите от А до Явор. Моя милост. Здравейте! Ще приготвим тесто с суха мая, което е подходящо както за сладки, така и за солени печива. Към добре пресятото брашно ще добавим и сухата мая. Сухата мая на доктор Йоткер е жива дехидратирана мая, която има дълъг срок на годност и няма нужда да се хранява в хладилник. Важното е да знаете, че тя се добавя към сухите съставки, не към течните. Едно пакетче е достатъчно за половин килограм брашно. Продължаваме и с останалите сухи съставки, захар и за по-добър аромат ванилина захар. Разбъркваме финално и започваме с течните. Прибавяме ги една по една, всички са на стайна температура, за да има по-добър ефект. 2 яйца. За да подчертаем ваниловия аромат, ще добавим и половина ампула есенция ванилия. Всички продукти са в купата, започваме да бъркаме. Време е да включим и ръцете, запретваме ръкавите. Колкото по-дълго се меси едно тесто, толкова по-пухкаво става. Ако не искате да ползвате ръце, може да използвате и миксер. Аз лично предпочитам да си го направя на ръка. Завъртам почти при всяко натискане, за да вкарам повече въздух и така да стане по-пухкаво. Тестото е готово, меко и еластично. Поставяме го в купа, която има малко брашно, за да не залепне, покриваме го с чиста кърпа и го оставяме да почине. А и вие! Ето няколко съвета и как да забързате процеса на втасване. Единият от тях е да сложите тестото в фурна, да я пуснете на около 50 градуса, но да не затваряте вратата. Изчаквате да удвои обема си. Друга хитринка е да загреете тестото на водна баня или да го оставите в хладилник за цяла нощ. Ето, втасахме я. Чао и да слушате!